За празника голям се пригответе. На 22 ноември в Арена Армеец с нас бъдете. С хитове горещи за 15-ти път. Звездите на планета ще ви поздравят. Началото е ясно. 19 часа. Побързайте, да не стане тясно. Билети в мрежата на Ивентим. 22 ноември. Зала Арена Армеец София. 19 часа. Заповядайте. Елате да празнуваме 15 години. Телевизия Планета. Очакваме ви.